да се самоубива. А брат, аз откъде знам за какво ще ги похарчи той? Ами, Васил, ами и аз горе-долу игра с толкова това. С 200 FPS някъде игра CS-а, той... Все пак аз стримвам, то затова по-малко ми върви, не че ако не стримвам 200-300. CSGO, да. Може малко по-късно. Бум! Опа, я да видим тука. Та карта не съм я играл. Но изглежда някаква лесна. Колкото са GTA 5, ами в 20 и 30. Започваме. Оф. Gold генератор е много далеч от таран генератор и трябва постоянно да се прекачвам. Знаете ли какво? Сега целта няма да ми е мидала. Целта ще ми е да щупя яйцата на другите възможно най-бързо. Малко така по... по-различно. Ти пък много лесно се ядосваш, бе. А видиш, соки веднага искаш. Бей. Така. Там има диамантен генератор. Абе, аз не знам дали с лък не мога да щупя яйцето. Това не съм пробвал никога. Абе, знаете ли, че аз така мога да ги смажа? Я? Това ще се опитам да го направя. Изглежда ми интересно и искам да опитам. Опа, чакайте. Веднага пък тръгнах, аз още нямам нещата. Така. Сега обаче ми трябва малко храна. Ето така. В къпкрафт ли си? Да, в къпкрафт съм, то Egg Wars друга не струва. Не можеш. А, добре, мерси брат, че ми каза. Щях да направя някакъв жалък опит. Аха. Ей, шит. Добре, пичове, това пич иска да ми щупи яйцето. Което е лошо. Аз сега няма как да му попреча. Разкарай се, де! Хай. Браво, таралешко, разкарай се тук. Плиз, разкарай се, брат. Някой се загадали ли? Е, брат, не виждаш и 9 евро има. Е, той си взе ябълката и сега скача. Да, обаче... Да, обаче аз пак го убих. Проблема е друг. Че това пица ще ми ръшва яйцето. Поне така мисля аз, бе. За тъс работа дайте да го заобградим възможно най-бързо. Дори само с такова. Една секунда. Оп, оп. Дори само с това да го заобградим и така. Така целият път да заобградим. То най-важно е това второто ниво. Аха, брат, добре. Нали знаеш, че няма нищо по-силно от това? Тъй. Сега обаче е мой ред да го направя. Така. Нека взем някаква смахната кирка. Офак, аз имам такова пък. Тук съм. Ей, много си бърза, бе. Тъй. Да взем грозната кирка. И да заминем нататък. А така, тоя пич замина. Защото много гледа да чупи моето яйце. Сега той остана без яйце. Хе-хе. А, той даже се хвърли. Браво, брат. Таралешко отиде. Отиде да събира плодове. Тей сега. Малко се позабавих обаче с мидъла, което не знам дали ще си проличи. Еми ти си шадо. Ей, брат. Разбавяйте се как на ни пик-пук. Ами... Колко пъти да кажа, че аз не смятам, че са го хакнали. Смятам за друго, но просто ще си замълча. Не ме обиждай. Брат, с какво съм те обидил? What? Ти въщи играеш ли? Да. Аре, дали ще ми стигнат блокчетата, бе? О, фак, аз няма да мога да се върна после обаче. Я чакайте малко. Няма да мога да се върна, ще ми трябва точно блокчета обаче. Тъй.
То там има друг път, обаче ако използвам на някой друг човек. Така. Оля, аз имам доста. Злато, я. Ще успея ли? Ей, само две. Фак, къде беше яйцето? Окей, тук. И тук. Ами, много пичево останаха без яйца и даже умряха. Много бързо. Да, ми е малко странно. Ето така. На колко години ти е канала? Канала ми скоро ще направи 3 години. Като сметнем, че едната не се счита за година, защото не правих абсурдно нищо, просто се лигавих и си губих времето. Тотално си губих времето, абсолютно нищо не правих, само се лигавих, качвах простоти. И така. Хората се дразнеха, нахейтваха ме. И тогава се осъзнах какви глупости съм правил, защото в началото просто не ми дремеше за нищо. Мислех се за... все едно съм някакъв ебаси великия. Явиме сега. Така. 5 диаманта само. Абе, тук няма ли още, бе? Оооо! Тук са хубавите. Далей. 15 диаманта. Окей. Знаете ли, че само аз и още един човек останахме с яйце? Което е мега яко, защото така шанса ми се увеличава за победа адски много. Че дори да умра, ще играеш и GTA. Да, GTA ще има малко по-късно. В 20:30. Тоя пич беше елиминиран. Останах аз. И Dark Blue-то е ето там. Окей, okay, ще се справим. Само не знам къде ми е диамантения генератор. Абе, пичове, малко хелп може ли? На тази карта не знам къде е диамантения генератор. Той изобщо има ли такъв? Това ми е чудното. Има ли диамантен генератор? Аз май не виждам. Ами, тъй като гледам няма. Дайте направо си взем това. Iron Kit. Дори да има някакво да такова. Момент, клавиатурата ми на български. Да, на дървото. Е, на дървото, някой да ходи на дървото. Тъй. Си взем айрон меч. Си взем още две ябълки. И отивам. Зад дървото. Жалко. Не ми трябва да се справи без него. Единствено ми остава да си взема меч и да тира да ги изкъртя. Така. Вече имаме за бронята. Сега ми остава само 20 диаманта. Плюс че от тук, добре, гледайте колко много, 17 събрах. Тото е тук е доста висок левел, което е яко. Какво пропуснах? Ами пропусна рафта, който не беше кой знае колко дълъг, може би към половин час. И сега сме на Майнкрафта. Не на латиница, не мога да пишеш. Брат, българин си. Тъй. Събрахме всичките диаманти, време е да отидем и да ги разбием. Shadow Boom, по-добре не си купувай Switch, по-добре дари парите. Не знам, лично мой съвет. Защо ми пренебрегваш коментара? Не го пренебрегвам, просто не мога да атакувам. Кое е най-мощният компакта? Може би на Пресли? Така. Готово вече ми братва. И вече сме готови за битка, пичове. Ох, знаете ли какво ми остана? Кирка. Ама аз кирката си я направя със злато и готово. А с тия 6 мога си активирам пък диамантения генератор. Така. Оп. Ще бъде доста бавен в началото. И че всякакви линкове са забранени. Е прекрасно. Взимаме си кирка. С злато е много бавна. Efficiency 1. Е, с диамантите колко е по-бърза? Efficiency 3.
Ами да, по-бързе, ама фай ще я махнем добре. Нека е така. Тогава да похарчим това за лък, не то пак лък не може. Ами дайте половината шотира за стрели, другата половина за ябълки. И след това трябва да си да оправим яйцето. Болен ли си? Дай брат, носа ми тече, гърба ме боли направо. Хубаво, че сега не кашлям, защото по принцип кашлям малко. Ама какво такова? Предложи ми як gaming.com за около теб, за 1500 лева, няма да е кой знае колко як. Това са малко за такъв компютър. Моя не е толкова добър, е 2000 и нещо. Мисля, че на Дидо и Преси са еднакви лат. Ами не знам, той на Преси нали само уж дароха ли му нов, не му ли дароха, нямам никаква идея. Не знам, аз не следа тия неща. Мен не ме интересува кой скъп компютър е. Нали моя си правя нещата с него, така че... Ланчер е много гаден, отвратителен. Да, знам брат, просто да знам брат. Оле, ужас, оплетох се направо. Ланчера грам, не ме кефи. Просто по-грозно нещо не бях правил някога. Плюс че с този български, който са изтеглили от Google преводач направо. Колко монитор имаш? Два. Има разлика, смисъл GTA 5 Simplayer на мултиплеера. Ами... По принцип мултиплеера би трябвало да върви по-леко, но когато играеш къстъм състезания няма да е по-леко, понеже има адски много... На нуба е най-як. Как се пише в GTA? Shadow Hex, ама в Les Crew, защото като приятели не приемам други освен събовете. Аз съжалявам, че трябва да ви подсмърчена, ама дори да се издухам, това няма да даде никакъв ефект, защото пак ще ми потече носа. На колко километър е дупница от Търново? 230 няколко километра е. 234 км точно. Защо ме игнорираш? Брат, не игнорирам никой, просто не мога да чета абсолютно всичко. Заслужава ли си взема лаптоп Acer, приятел? По-добре си направи компютър. Лаптоп е добър, но е лаптоп. Лов за теб, мерси Спартак. Така, аз много се забавих. Адски много се забавих. Тия диаманти е в добре, значи сега събрахме диамантите за... Бола, който ще бъде естествено с пънч едно. Така. Имаме 13 ябълки, които мисля, че ще са ми предостатъчни. Да взема още малко стрели. Дайте още съвсем малко. Мерси Фари. Бъгна ми, какво ти е бъгнал, брат? Така. Взема още малко ябълки. Е така. И отивам да ги бия. Често казвам, не съм си оправил яйцето на Макс. Остана ми само още едно. Изчакай само да го направя още едно. Ще си взема малко и храна, защото да ям златни ябълки нещо не ми е оферта. И... за благотворителност, брат, казах не чирвайте за благотворителност, защото аз не мога да дам тия чири, защото ще дойда чак след 2 месеца. Просто не го правете, ако после ви е гадно, че няма как да ги дарят тия пари, аз не мога да направя нищо по въпроса, защото след 2 месеца ще е много късно. Кирка. Оф, да бе, кирка бе! 10, добре, 10 диаманта. Мерси брат, мисля, че ми каза. Когато си имаш на The Forest, когато ми се оправи, играта ми е бъгнала и не мога да се храня. Герой ми просто не мога да се храня, аз ям и то ми изчезва храната и нищо не става. Така. Окей, събрахме 16, ей сега оправяме всичко и тръгваме нататък. Оп. Оп. Доста спокойна игра. По принцип ми е доста напрегнато, защото само ме ръшват, но само един пич ме ръшна сега и той загина вече, тъй че може да бъдем спокойни. Окей. Ти колко ще дариш? Абсолютно всички, които събера от стрима. И от мен ще дам естествено. Често казано, аз не мога да дам в момента от себе си кой знае колко. И се надявам от стрима събера повече, понеже знаете, че наскоро си купих кола и аз си дарах абсолютно всичките пари. Нямам идея колко ще успея да дам от себе си, но възможно най-много ще се постарая да дам. Абе, тоя пич сериозно ми не му е изчупено яйцето, бе. Той дори не си го е заградил като хората. Вау! За кой е оня човек средния пръст? Защото това е причира, така съм го направил. За да не е някакъв скучен.
каква клас губи. Да не обсъждаме тази тема, казал съм 1000 пъти. Ооо, брат! Ооо, брат! Здрасти! Така. Ако с този бос и мисли, че ще ми вкара много демидж, то пит сериозно се лъже. Не, демидж няма ми вкара много, обаче със сигурност ще ме бутне. Убих го! What? Някакво във въздуха го убих. Докато скочих, вау. Добре. Добра победа. Стана добре. А, не, 11. А, what? А, една секунда, аз обърках с... фак, аз обърках. Обърках децата. Понеже скоро ще става едно нещо и обърках. Мерси, че ме поправи. Оф. Закон няма, ами когато само над 10 чира се включва този алерт. Ок, чай, тип събрах да таковам. Да, на 11. Аз просто обърках хората, понеже ми писаха за едно друго нещо и просто обърках децата. Десет голд ми трябва за това. Ай, то пич направо там ли отива, бе? Оу, той е много бърз, бе. Много бърза. Димчо, пам, брат, няма нужда да биеш хора. Особено пък заради мен. Нека говорят, бе. То на лицата трябва да има хейтери, за да говорят. Има ли друго... не, няма друго място. Казах ти, монстъре. Мога да дариш директно с карта, ама... Ако вашите ти разрешават, ле. То пич, ще ми щупи яйцето. То пич, ще ми щупи яйцето. Разкари се тука. Fuck you. Добре, не ми го щупи, вау. То пич ми помогна. Брат, разкари се обаче. Само не ми чупи яйцето. Дам ти път. Ела тука. При който искаш. Само не ми чупи яйцето. Камер, Саш. Ще има и музика. Не, музика няма да има. Така... Сега от какво се нуждаем? Аха, първо да си заобградим яйцето като хората. То пич да не ми го щупи така в гръб, както седи. Аф, добре, няма да го чупи уж. Тегля си For Honor, браво брат, играта е много яка. А това вече го имам. Добре, какво ми трябваше? А, кирка ми трябва. То пич, какво строи бе? Поне напри път към мидала, брат. Така, като си решил да ми помагаш, поне напри път към мидала. Трябва да ми малко злат. Няма, окей. И сега ще ти взема това. Оп.
Или той ще ми донесе диаманти, не знам. Тъй като гледам, ай, той ще ми донесе. Джей Петсън, ами брат, тогава не знам дали ще стримвам. Не знам кой ден се пада. Колко ми даде? Ау, диаманти, what, мерси, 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 мерси. Много, много, много мерси. Само, а сега къде е диамантеният генератор? Сега добре, отново ли не мога да го намеря този диамантен? Този път го няма за дървото. И като гледам, май няма. Тук наистина май няма обаче. Нямам никаква идея. Добре, само ми трябва обаче 10 диаманта. Да, GTA 5 ще има. А, пичове, брат, разкари се тука. Разкари се, ако ми чупиш яйцето, ще ти чупа главата. Ако ми чупиш яйцето, ще ти чупа главата. Така. Само да съм видял някой да грифа натам. Добре, интересно. Тук имам пичове, които ми дават. Но да не се откажат предатели, накрая да ми счупат всичко. Парите ми битове. Мерси, брат. Ядим са. Да, ма те ми взимат и от това и... Хем ми помагат, хем не ми помагат. Зависи. Да не идвам на стримата, защото имам 9 часа, а 7 часа ми брат, добре. Бият се. Чао, че ми лай ми брат, купи си интернет. Добре, ставаме свидетели на един як бой. Където мисля, че Спартак ще убие всичките, защото той е с... Але, брат, ако те бутнат, много ще се смея. А така. Ще ме биеш и са? А, мерси. А, така, мерси. Пет, няма що. Не, все пак са доста. Така. Да отидем до мидала. Като се надявам, че никой няма ми счупи яйцето, да е. Уж пичове, добрички, пък не знам. Сега ще видим дали някой ще ме така пронижа в гръб, докато... Брат, ще ме биеш ли, я? Ще ме биеш ли? Добре, няма ме биеш. А, така. Те обаче се бият. Кой ще ме би от вас? О, брат, какво му удряш, бе? Са... Спартака ще го насъскам и ще те смаже. Пента бул си хиар. Така, 16, остава ми още малко. Ай, това не може. Ей, 25 чак. IP на сървъра, Cupcraft. Sorry, Shadow, за кое бе, брат? Яйцето ли ми щупихте? Оранжев съм, а не, нямам, добре, нямам щупено. Ама пичове, отидете и играйте, защото сега като се наложи да ви бия, аз какво трябва да ви бия? Аз ги взимам. Оф, събрахме с 1000 човека тука. Ами във вторник знаеш, че не стримам. Ще има ли GTA? Да, малко по-късно, в 21:30. Как сме днес? Добре, брат. Да, ще играй с мен. А, киха ми се. А, фак. Мраз да кикам, когато съм пред камера. Ой, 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 ой! Изяжте го! Добре, аз обаче се връщам. Изяжте го вие. Защото мен ще ме убие много лесно. Така. О, о, тоя пич там, какво? Какво прави тоя пич там? Това нещо не ми харесва. А, кой си ти? Уж добър. Я да видим колко си добър, брат. Няма ме убиеш, нали? Окей, няма ме убие. Поне сега.
Имам броня. Остава ми панталонче. Бувки. Каска. И не ми стигнаха диамантите за всичко. Така, тия пичове ми дават тоще. Игнор. Какъв игнор? Стрима ще бъде до 23.00. Малко бъркаме числата. Така, да взем малко стрели сега. Оле боже, аз имам толкова много злато. Тия пичове напълниха с злато. What the fuck? Мога да си взема цялото злато на света. Всичките злато няма ки на света, просто гледайте какво става. Не! И накрая някой ме фрасна отзад и ме уби. Да. Мерси, че ме пазахте, пичове. Точно това пиджето допреди ме би. Просто дойде и ме фрасна. Абе, кой ме бие, бе? Мерси за броните, брат. Мерси за броните. Май не си на кефа, бе, брат. Добре съм, просто съм настинал и носа ми тече. Пасесва ли Майнкрафт? Не. Сервера е премиум. 10. Добре, дайте да се направим поне с Full Vision, пък да видим какво ще стане после. Остава ми само панталонче. Ей, той е там, пич! Аз те бутнах. Чай са, кой си ти? Да, точно ти ме бутна, знам. Не, не ме познава, откъде да ме познава. Така. Ще си направя фул златен сет. И ще се бия с този пич, който е с айрон сет. Плюс ще си взема така брат офта, пък нямам за такова. О-о-о-о-о-о. Брат, защо ми помагаш като ще се бием? Добре, в момента какво правим? В момента нищо не правим. Нито се бием, нито нищо. Добре. Ами, дайте да започваме битката, бе. Няма какво да чакаме. Дори сара неща, аз ще се бия. Чакайте. Аз тръгнах без блокчета. Чакайте малко, аз съм много зле. Тръгнах без блокчета и кирка. Така, първо трябва да си взема някаква мизерна кирка. Оу. Колкото и да е мизерна, са си 10. Пич, няма нужда да ми даваш, сега ще ходим да се бием. 5 диаманта. Добре, те няма ми стигнат за нищо обаче. Освен да си взема една броня, която обаче колко ли ще помогне? Едва ли ще помогне много. Добре, другите пичове продължават да се смазват, докато аз не правя нищо. Ами, твърде много хора ми дойдоха да помагат и нищо не стана. Имаме ябълките, блокчета ми трябват и една кирка. Не така. Бум. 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 Добре, дайте рахом да чупим яйца. Съжалявам, пичове, че да ви чупя яйцата. Знам, че и вие като се върнете, сигурно ще чупите моето. Така. Аз обаче трябва да чупа вашите. Сори, мотори. Яде ми са. На кой първи да чупим яйцето? Абе, тук има... Не, червен няма. Пинк. Абе, тия пичове, бият ли се? Така, бият се, да. Ето оцианения. Охо! Той пич не се шегува. И ще умре лаче. Така, браво. Убих го. Ами, то оцианения сега трябва да смажем. Той май беше такъв или не знам. Чакайте! Пичове! Пречката се. Правим моята тактика. Така! Върнах се сега, чакам GTA. Окей, брат. Трябва да взема салфетки, си изукам носа. Бум! Ей, аз не го щупих. Така, тоя сияния в
сирите, къде отиде? Той бяга, бяга. Ой, брат, как се бутаме с тебе, мале, как ще да па... Чакай, върви, върви ти. Малко добре, върви аз. Той умря. Аз къв съм, бе. Съм оранжев. Грин ни тря. Грин е тоя пит, чуваче. Блек ни тря. Пинка. Пинки. Пинки, уинки, лакко, брат. Пет човека, дай пет човека. Оу, как щях да падна! Ето пичко, какво се барикадирал? Правяме ли го този лонг джомп? Не съм много паркурист, ама ще го направя. Оле, брат. Браво. О, о, той скача на бой. Той скача на бой. Добре, един кил повече няма да ми доезде. Ето така. И сега на спокойствие да си го смажем. Яйцето. Добре, готово. Умря. Ами, къде е той? Аз го щупих. Ти ли го щупи? А, брат, много бързо го чупиш, бе! Така. Ами, остана гринчето. Стана гринчето. 13 диаманти им обаче аз така. Пичове, чайте си взема салфетка да си издухам носа, че така не мога да играя просто. Така. Естествено, ще спра звука, за да не се чуят тия тъпи звукове. Една секунда. Ей, уж съм по-добре. А, пак ми тече носа, то няма как да го спра това. Тъй. 19-20. Дай сега да отидем до шопа. Топичка го е заградил направо. Евала. Това. Така. Ай, аз имах бродят. Ама нищо, нека е нова. Нека е фактори ню. О, бе, мен, какво ме биеш? Ей, трябваше ми чупиш, това ли бе? Така. Брат, нали знаеш това, че ти трябва да умреш скоро, защото... Не мога да ви пазя вечеро. Тъй, колко часа стана я да видя аз? Добре, имаме половин час до GTA. Не ми трябва единствено... Брат, не ме биде. Така, трябва ми само още малко. Не. Вземи ги. Тъй, трябва да го хвърлим. Това да го хвърлим. Блак, кой е блак? Топиче го виждам. Без яйце. Повече истории няма да разказвам. Имам много истории, но няма да разказвам повече. Просто не ми се разказва. Оф, дайте вървим по другите генератори, че како чакаме, то... Дутре няма да ги заберем. Снега от кога не се чупи? Ами... Снега имортал. Добре, къде е той черния, бе? Ето там. Добре, ама защо го няма? Той човека го няма и яйцето го няма и what the fuck? Къде се чупи от този пич, бе? Изчезнал е някъде той. Ей, това там трябва да е той. Ама го няма. Някъде е сникнал. Аз си съм черен. Спайдърчето, да. Чай, бе, защо растис? Просто казвам цвета. Искат IP на сервер, IP пък аз. Ами IP-то как да го дам, брат? Я, това IP-то ли е? Не, това не е IP-то. Еми,
Къпкрафт, просто напишете в интернет Къпкрафт, ще ви излезе. Да, аз брат ми ще игра GTA. Тъдъм, тъдъм, тъдъм. Това е моя остров, ако не се лъжа. Не? Това е на гринката. Гринка, ами брат. Скоро ще трябва да умираш. Не бе, не съм расист, как съм расист. Просто казвам черен, защото мой черен цвет, как да го кажа? Как по-точен да бъда? Дабе, дабе, маняк, спокойно ще инвайтна. Дайте да намерим черния, а то черния го няма. Топич, а той му щупи яйцето на кой? Dark Bluto. Чакай, абе брат, той... Как? Само аз имам яйце в момента. Как си щупи собственото... Я... What? А това че... А, какво? Оле, брат. Изнасилване. Айде, от мене. От мен да мине. Ами гринка остава тебе да махнем. Става да махнем гринката. Съжалявам много, брат, но трябва да те махнем просто. Трябва да станем едно в едно ръка. Я си умите. Така, sneaky beaky like. Ами, много съжалявам, ама. Такъв е живот. Your egg has been destroyed. Ей, fuck you, е! Fuck you, е! Трябваше да ми щупат наруче моето яйце, я. Ай, това е Dark Green, аааа! Той гринката за мен се е погрижил, аааа! Добре! Ето го, пише долу. Пише. Къде си, брат? Цялата държава ти пита са къде си. Ами, че съм грин? О, бе, не, чакай. Нали трябва да намерим първо да убием зеления. Аха, ето там. Окей, намерихме го. Сега ще го премажем него и после правим едно в едно. И така, отмъщени. Чакай, брат, за кое? Къде отиде оня пич? Трябва да правим две в едно. Той се притесни, той сега сигурно слуша на стрима, какво ще му се случи. Ами, за жалост да. Има ли модератори? Ами, уж има. Да го изядем този. О! Така. Старахме аз и той за едно в едно. Да видим кой ще победи. Окей, започнахме. Започнахме. Аз съм сайрен брат обаче. Факт, той ще ме убие. А, what? Убей го, сайран брат, бе!